Здравейте от нашия магазин Sofia Detectors. Сега ще направим едно видео, което ще покажем всички настройки на детектора MyLap Elite. Първо, какви контролни бутони имаме на контролния панел? Бутон за включване. Ето, страничен бутон за включване и изключване. Страничен бутон за подсветка, когато натиснем един път запуска червената подсветка, натиснем още веднъж, спада нивото и още веднъж се изключва. Ако задържим същия бутон, включваме фенерчето. А ако натиснем още веднъж задържим, фенерчето се изключва. Бутон за безжична връзка. Ето на скалата отгоре са показателни слушалки с плюс. Това означава, че апаратът търси безжичните слушалки. Ще повторя, в комплекта на MyLab Elite няма слушалки, но може да ползвате всякакви слушалки за жак 3,5 мм. При същия модел, но по-голямата комплектация проверсията там вече имаме и по-малка сонда, и допълнителни водоустойчилки. Като вие не можете да ползвате всякакви водоустойчилки, а само оригинална мала. Какво имаме друго на контролния панел? Имаме бутон за смяна на програмките. Ето. Имаме програмка парк, поле, плаж. Всяка програмка има две под програми. Едно и две, едно и две, едно и две. Това означава следното нещо. Програмка 1 е за търсене на лектерин. Програма 2 или профил 2 то профил 1, профил 2, профил 1, профил 2. Парк 1 е за търсене в гора на лектерен, където няма много минерали, няма камъни, парк 2 е за търсене на териктерин, където имаме камъни и много глина. Поле 1 за търсене на черноземни почви, където отново няма камъни. Поле 2 е за търсене на тежки полеви условия. Плаш 1 е за търсене най-вече на брегова ивица, на плаш, на пясък, Профил плаж 2 за търсене под вода. Ще го ставим на плаж 2. С този бутон подковката ние добавяме и махаме железните цели. Ето, имаме тук една скала в горната част на дисплея. Ако тази част е празна, това означава, че ние сме махнали черните метали. Ако натиснем бутона подковката, Добавят се черните метали, ако натиснем още веднъж, изключваме засичането на железните цели, или иначе казвам на черните метали. Този бутон е смяна на работната частота, имаме режим Multi, имаме и отдел на 15 кГц. Режимът Multi е най-добрият, 15 кГц ползвам единствено за търсене на някакви бижута, но аз предпочитам да търсим на режим Multi. Да, всички клиент. Имаме бутон минус и плюс. С тези два бутона в основния режим на търсене, ние намаляме или увеличаваме силата на апарата. На дисплея това се показва в тази част. Ето я е скалата. Ето вижте, бутон бутона плюс. Имаме максимално 25 нива. Виждате съответно и нивото се вдига. Но в същото време имаме и фалшиви сигнали. Затова намаляме докато апарата не затихне. В случая ние сме в сграда, трябва да го намалим доста надолу, поне на ниво 10. Иначе ще имаме много фалшиви сигнали. С този бутон влизаме в режим настройки. Ако искаме да излезем от режима настройки, натискаме бутона отдолу. Влизаме в режим търсене. С този бутон ние потвърждаваме или отхвърляме някоя настройка. Тоест, като включим апарата, най-много да пипаме бутона минус и плюс за регулиране на силата на, на апарата или смяната на режима за търсене, или да ползваме режима Всички метали, или да го махнем, или да ползваме ето този бутон, който се казва Режим пинпоинт. С този режим пинпоинт, ние намираме точното местоположение на. Предмета под земята. На дисплея в най-долната част, ако влезем в режим настройки имаме а, символи отговарящи за определена стройка. В случая това е настройка за изолиране на смущенията, баланс на почвата, регулиране на звука, регулиране на нивото на праговия тон, регулиране на количеството на целевите тонове, регулиране на добавяне или намахане на някои от сегментите за дискриминация и настройка за скоростта на възстановяването. Това е в най-долната част. В горната част тук са показани режими за търсене. Тук в централната част се показва избраната работна частота, дали ще е 15 кГц или мулти. В центъра, декъде са тези две чертички, се изписва в въде и числото на намерената от нас цел. Тук ние споменахме, че се показва една вертикална скала, която показва нивото на дълбочината. На какво ниво сме настроили да засече апарата по-дълбоко или по-плитко. В горната част това е лентата или скалата за дискриминация. Имаме числа от минус 9 до 19. Колкото по-вдясно мига сегмент, толкова е по-проводим. Тук е нивото на батериката. Тук означава символа на режима за проследяване, че е включена подсветката и че е включен режим вибрация в дръжката. Това е за дисплея. Сега ще разгледаме всички настройки, които имаме тук. Първо, настройката за изолиране на смущенията. За какво е тя? Тя се използва за места, където има много кобеляване, жици, в къщи, ако работим в някоя стара къща. Хубаво да изчистим тези смущения, иначе апарата ще засича и фалшиви сигнали и ще правим много смущения. Как да го направим това нещо? Натискаме бутона прими и отвърли. Веднъж. Тоест, тук имаме опция само за автоматично изолиране на смущените. Апарата намери най-чистия е канал, ниво 3 и е готов. Год настройка Балансиране почва, към почвата. Това може да го правите постоянно, а може да го правите единствено сам когато имате тежък терен. Примерно минават с апарата, махате, чувате сигнал, купаете, няма нищо. Това означава, че апаратът е бил или бия на минералите в земята. И за да го изчистите, трябва да влезете в тази настройка, да задържате бутона приеми от хвърли и да изпомпате апарата към земята. Като го изпомпате, той е готов. И след това може да натиснете още веднъж този бутон и се покаже режима за проследяване. Това означава, че апарата от тук нататък вече сам се балансира към почвата по време на търсенето, по време на змаховете. Следващата настройка е звук. Ето така е ясно. Ниво на звук, това е ясно. Да видим дали тук има поднастройка. Има. Значи под настройката на режима звук отговаря на следното нещо. Тук ние може да регулираме нивото на звука само на черните метали. Ето. Тоест, ние ако нагласим целият детектор да бъде изстилен, ние в същото време може да нагласим нивото на черните метали да бъде пък по-тих. Или да ги направим пак да са високи. Това е. Другата настройка е прагов тон. Праговия тон, чуйте го сами. Това е един режим, в който апарата постоянно ще годи и така. Някои колеги го използват за търсене на фини предмети. Аз принц не го харесвам, аз си останало. Другата поднастройка е целеви тонове. Ето тази настройка е много важна апарат, ако го сложим на ниво 1, това означава, че и черните, и цветните метали ще имат абсолютно един същ звук. Ако го сложим с бутона плюс на 2, това означава, че и черните метали ще имат един общ звук, и всички цветни метали, независимо с или злато, ще имат един общ звук. Ако го сложим на ниво 5, това означава, че апарата ще има 5 различни целеви групи. Но ако го сложим на All Metal, това означава, че всеки вид метал, ще има характерен звук, ако го сложим на дълбочина, това означава, че ще имаме само един общ звук, обаче за цветните метали В този режим можете да сичете по-по-финни монетки. Аз винаги го слагам на, на 2 тона, желязо и цвят, за мен това е най-доброто. Да видим тук има ли поднастройка, пак няма. Така, в тази настройка ние добавяме или махаме някой сегмент. Има и поднастройка, която ни помага да определим границите на железните цели. Последната настройка е важна, това е скорост на възстановяване. Ако е на 3, апарата ще бъде по-бърз, обаче не е толкова дълбок. Ако на 1, ще бъде най-дия по-дълбок, но много бавничък. И да го слагате на второ ниво. И ако натиснем бутона, влизаме в наступаните на поднастройка, това е Iron BS. Тук служете го на едно, как се подразбиране. Това бяха настройките. Друго, друго, да покажа как да включим режим вибрация. Т.е. да има вибрация в дръжката. Апарата може да гласим така, че когато засичаме желязо, да имаме само звук, а когато засичаме цвят, да имаме и звук и вибрация. Ето го символ на дисплея, който отговаря дали вибрацията е включена. В момента тя е включена, обаче аз мога да я изключам. Като влезнах в настройката за звук и натисна бутона за смяна на чувствителността. Ето, настройка за звук, натисна тук веднъж, Включва се вибрацията, ако натисна още веднъж, я изключвам. Това е. Това са основните настройки на апарата. Мой съвет е, ако се начинаеш да ни ги чак толкова много, апарата е си да с готови програмки. Избирате дали ще работите в гора, или поле, или на плащ, или под вода и това е. Избирате нивото на чувствителност и това е. Нищо повече. Благодаря за вниманието.